Здравейте, съдръчета папурчета, бабички и внучета, приятели и роднини, парти анималс и дискогардини, хора фанци тежки, колеги и колежки, семестърът приключи. Започна сесията. От началните ви думи и заглавието на клипа. Няма да ви рекламирам сесията. Идеята за днешния ми клип е дойде, когато слушах една реклама по радиото. В нея майка и малко момченце отговарят: Гошко, защо не си играеш? Ами няма ги. Кое го няма, Гошко? Ами моите приятели хлебарките. Чичо Пух, разкажи ми пак за вкусния шоколад. Добре, сега ще ви разкажа. Някога в древния Египет, където ние котките сме били свещени животни, а кралица Клеопатра е поддържала красотата си с млечни бани, се появила една розово-лилава камила, която дала най-вкусното сахарско мляко. А днес нейната праправнучка дава също толкова вкусно мляко, от което ние правим вкусен сахарски шоколад. Камилка, вкусна красота! Вожд губи свои пари, а негов син губи своя къл. Шаман може спре това? За най-сигурно спри да слушаш чалга. Липсват ли ви старите времена, когато мъжът ви се прибираше пиян, а вие го посрещахте с точилката? Пратете го на попирачка с приятели. С новата караница, 66% алкохолно съдържание, нещата се връщат по местата си. Караница. Жените знаят защо. Липсва ви боят с приятели от детството. Нека върнем нещата в местата им. С новата караница, 66% алкохолно съдържание. Караница. Мъжете знаят защо. Само при нас може да откриете ретро-телефоните с навит кабел. Защото всичко, което ни свързва, е това. Крива тел. Нашите телефони са без кабел бате, защото ние крадем тел. И я използваме за новата ни емблема. Искате зъбите да са изкрящо бели? Като луд. Тогава изберете нашата паста за зъби. Като луд с екстракт от белина. Подготвя ви други такива рекламни пародии, но за сега, като това е всичко, приятели!